Готов съм. Окей. Идва така към мен. И размери там. Имам колко долу. Тук много е съвършен. Там става. Така. Интересуваме. Едната ръка на брадата. Окей, интересуваме, не знам какво прави хората. Идва така към мен. Това не да бъде хубаво. Там е. Става тук дърпането е много просто. Първо е много ударно да се петна. Първо петна нещо. Няма как. Нека да не се първо. Много лесно да се справи. Окей. Много пазно. Същото нещо. Един за петна. Окей, същото нещо. Идва така. Много пазно. Супер пазно. Кръпчи. Може да се справи. Окей. Същото нещо може да се съкува ръка. Тук към мен е вътре. Едно. Искам да изляза вън по диагонал, така плавно. Значи искам да изляза там. Ще време обаче този крак трябва да може да хвати двете му лети крак. Да мога да застана, да се тъпа и така нататък. Това е важно. И съответно каквото надете по ръката. Независимо пак ще стане ръката. Независимо дали ще бъде тук удар, или тук, или отгоре. Значи това са тези варианти на това нещо, които му разрешават крайната пак по ръката, да се отваря. Лесно е цяло. Гледате нещо, не е доста сложно. Това може да бъде директно. Също може да се направи суда да бъде преврата. Бъде така. Неговата така. Абсолютно същия принцип на разминаване, само че това нещо се получава много. Значи може да камари. Ето, това е класика. Така, аз я правя по този начин. Тук също. Този начин, за да мога да това нещо да се пази. Да работя напред, да убивам, да минавам. Така, те могат да се разделят. Те могат да играят по друг начин. Раз, два, примерно. Окей, това са типични може. Това да не има много. Окей, идва към мен така. Едно. Две долу. Това е. Мога да го тут. Идва втората му атака. Пак долу. Имам това. Уби с тялото. Това е. Долу. Примерно върха. Става. Готов. Имате този път кръст, имате друго ученик към нас. Тук хубаво спирате. Може да тази този. Окей, тук. Кроше. С лак. Окей, топ ще ми дадеш лак. Окей, тук. Тук трябва също контрол. Значи не това на лакът. Така, един вариант е да се прекъсне с дърпане.
Другия вариант е тук да набира пръката с тяло. Значи, по-фулът е пично. Обратно, от другата страна. Значи, не насам, всъщност, обратно не насам, не насам. Тук ще дойде на клаше. Значи, ето го. Захвата. Късам го с клаше. И върху. Това са такива варианти. Значи, тази техника, когато имате от бокса, вие учите. Директно влиза в тебе. Ако може да бъдат обаче с цяло състав. Така, имаме хуми учи. Ударът е захват. Значи правим назад, правим чекон. Имам над долу. Имам мога да работя в краката и в топчета. Искам тук да имам добър стабилен контрол. Тук с цяло върху. И свалям. И обратно. Пустия захват. Значи имам давам тук. Вътре. Късвам. Искам тази страна. Късвам захват. Имам контрол с тяло. С него и върта насам. Пак с тези захват. Значи отново късваме. Имам работа по краката долу. Значително. Всяко положение. Мога да навия в него. Така, дума е. Тук не пастава това. Значи, това е което го доказва късване в началото. Може да се трансферира да ключи. Значи, някак захвата така. Тук работа на близо да не мога още да е. Тук трябва да това. Стигам горе. Това ме хвана за нетърпимост, опитва да удари това. Имам болка, имам в гълъбата. Имам свет. Чопус на. Окей, ако изпусти, трябва да ме тести. Имам хубаво захват тук. Да върши. Теглето. И същото нещо, само че краката е минава отгоре. Какво да това имам? Следващото нещо, захвата лага има, значи минавам в това положение. Тук имам и изпълването на лага. Тук имам директно. Не получи. И трябва минавам да върна. Значи, тук трябва да имам някакъв контрол на това, което се случва тук над баланса. Значи искам да мина тук. Да работя в този крак вътре. И не е стана. Не съм успял тук да мина, той си махна кръка. Бивам коляно в главата, шутвам в почуната, шутвам в тялото, топките къде скарвам. И вече го правя